съм умрял. Що са в гробищата? Гробищата ти е мършата. Тя ти е огробищата, пък ти стука. Няма да подпиша тази регистрация! Защо подпиша, бе, Сърсен? Защото и той е курва, като тебе! Мразете, мразете! Трябваше и да дигаме, остане ли трябваше? Остане! 10 000 души с жените с кокошките играят корона и не ги чакат! Чака ми! Да пламни цяла България и да се свърши турското! Чакате! Достоевски! Цяла година е писал за кларета на България, ако беше тук, така го питам, буксър! Името не съм ти го срамил, мостът на Тибарот ти го сруши, не съм яз! Дяконът не споменавай, дяконът не го споменавай, вие си от дяконът да фани, главата шо греш! Това? Нема ад. И рай нема. Безкрайност.